Не бой се, ела. Ела да ядеш, айде. Какви сука са. То много странни звуци ми издава. Виж тук сега едни дичица, какво са ти донесли? Ти не си свикнал, ще ядеш ли такова? Я ми дай лейката, май. Или Тони, я ми я подай ти, че тя няма да може да я дигне. Защо така легнало яде? Защото го хапят мухите. Виж каква е отгоре по гърба му. Не искам да го Конски пипна. ли са тия мухи? Не, обикновени мухи. Я ги мъкни, ма. Аз да ти пазя мухите ли сега? Ами, то да видиш мухите, само тук го хапят. Може да от водата. С Лиля Корнилия ще го... То това май е Ленче. Май. Мъжко ще бъде, май. Рога му ти излизат. И тя Митка вика, отзад се познава, ама аз като не минавам как да го видя. Хапят го въжишки животни, то зато и ляг. Аз само коприва нямах по мен сега. Погледни ма. Рана до рана, викам как ще ида на работа, не знам. Ти там долу къде са отдрала някъде? На дърво, едно дърво се съборих на крака. Аз когато почна да работя, тук е една роза. Тръгнах там нещо да... Стани да те снимат, бе. Чакай да сям като. Аз Ние правя- не можахме аз да правя му направим клипче. хубава снимка. И това е селфи на Теодора само, Тони. ама тя тук дойде, той тича около нея, играха. Ти Такова тичане, ти ще се заплезил. 2-3 дена като дойдеш и такова. Ма ще дойде, ама трябва да бутиш. Той не, трябва да, ако имат, защото... Аз за Павчо ще Не дам знам моите тук какво бутуши. Твоите бутуши ли са бутуши? Не, ние не ги носиме този път. Той ще обои моите, ама Тони.